Благодаря, господин председател. Предполагам, че както аз, така и всички в тази зала сме изключително впечатлени от изнесените данни, да не кажа шокирани. И разбира се, пред мен веднага възникват два въпроса. Два основни въпроса, на които тепърва ще има да отговаряме едва ли на тази бюджетна комисия ще се отговори на тях. Първият въпрос е кое доведе до това състояние, кои са причините, кои са действията и бездействията, които доведаха до фалита на КТБ, до банковата паника, която беше прекратена, овладяна само преди две седмици. И до това днес да ангажираме сериозен ресурс на държавата, на всички данъкоплатци, за справяне с ситуацията. Имаше ли начин да не се стигне до тук? И разбира се, втория въпрос, каква е цената на това? Цената не е само измерена в пари, а цената измерена и като влияние върху имиджа на България, върху капиталовите пазари, върху финансирането и върху вътрешната икономика. На тези въпроси много трябва да отговаряме за напред. Ако почнем от втория въпрос, че той като че ли е по-лесен и кратък, колко ще ни струва, разбрахме горе-долу от финансовия министър, че ще е около 2 милиарда лева. 2 милиарда лева, дами и господа. Сериозна сума, особено на фона на това, което гледаме в последните дни. Лекари се борят за 300 милиона, министър-председатели отказват да ги даде. Това, което гледаме други сфери на икономиката. 2 милиарда са сериозни пари. 2 милиарда ще се имитира допълнителен дълг. С 2 милиарда означава, че дефицита на европейска база ще бъде над 4%. 100% влизаме в процедура за свръхдефицит. Между другото, няма лошо, ще ни наблюдават по-строго от Европа и може би явно ние имаме такава нужда постоянно, някой да ни наблюдава по-строго от Европа. И тук ще направя само една скоба. Може би е по-добре, че ще влезем в свръхдефицит, за да ни наблюдават как ще харчим за напред, а може би трябва сега да се и замислим дали не е необходимо да дадем на Европа и нашия банков надзор. Това, което говорихме преди година, година и половина, и тук, в тази зала, обсъждахме следва ли България да се присъедини към банковия съюз, което означава, че се ограничат правомощията на нашата банка, особено по надзора на българските банки, или не. Защото сега, когато слушам изложението, разбирам и може би и вие всички разбрахте, че всъщност проблема са някакви свързани фирми, които са теглили кредити в размер на над 3 милиарда и половина лева. Свързаните фирми. Защо обаче се стигна до липса на ликвидност и до фалита на банката? Тези свързани фирми, тези свързани кредити не са ли обслужвани? Или са били обслужвани? Това е важен въпрос. Питам, не можахме ли да установим на време, че това са свързани фирми и да изискаме, както е по закон, съответната капиталова адекватност на тях? Защото ако бяха провизирани тези 3 милиарда и половина, сега нямаше да вадим 2 милиарда от бюджета и никога не бива да пренебрегваме, че освен тези 2 милиарда в бюджета, ще извадим още сигурно милиард и половина, така ли споменахте от фонда за гарантиране на вземанията? Не знам дали знаете, но там има само 2 милиарда и 100. И сега милиард и половина ще отидат тук. И сигурно фонда ще трябва, господин министър, господин председател на бюджетната комисия, трябва може би да се помисли как фонда бързичко да събере допълнителен ресурс, защото с 700 милиона не е редно да оставяме фонда за гарантиране на вземанията. Това са все въпроси, на които тепърва трябва да даваме отговор и аз мисля, че ще ги задава не само прокуратурата, трябва да ги задаваме и ние. Най-лошото е, че последиците ще ги носи българският данъкоплатец. Работещите хора, тия, които внасят данъци, те ще ги носят. Ще ги носи обаче
И другата част от хората, които потребяват от държавния бюджет, пенсионери, деца, социално слаби, защото това при всички случаи ще се отрази в затягане на дисциплината в разходната част в следващите години. Така че ситуацията изобщо не е еднократна и за пренебрегване. Ситуацията за мен се случи за това, защото имаше абсолютен провал на това управление последната година и ключовата дума е недоверие. А сега, с това, което днес чуваме, тази ключова дума недоверие се пренася и към БНБ, за съжаление. Не стига, че недоверие имаше към политиците, към всички институции, недоверие към правоохранителните органи. Аз всъщност трябва да попитам, имаме ли финансово разузнаване? Имаме ли правила за пране на пари? Имаме ли контрол върху прането на пари? Как може за един ден да се изтеглят 200 и колко милиона лева, да се изнесат в чували и кой ги знае на къде да заминат? Къде заминаха те? Къде са всичките тия органи и какво направиха те да спрат това? И още по-важно, какво направиха те за превенция на това? За какво имаме всичките тия закони? За какво пишем различни правила? И всички банки, предприятия пишат вътрешни правила, носят ги, дават ги в ДАНС, нагоре-надолу, одобряват им ги. Вие самите знаете цялата процедура. За какво е това? Една огромна административна тежест и машина за всички данъкоплатци и хора, която е довела до ето този резултат. Това ли правят институциите? Така че тази банка фалира. Друга беше на ръба заради недоверие. Но в тази връзка, господин министър, искам да попитам, нямаше ли начин овреме да се осигури достатъчна ликвидност на тази банка, ограничавайки, разбира се, възможността тази ликвидност да бъде изтеглена по начин на шували и тази банка да не фалира така, както вие успяхте да осигурите такава ликвидност на Първа инвестиционна банка и слава Богу, там нещата са овладени и банката работи нормално. И втория ми въпрос към вас, господин министър, освен този конкретен въпрос. Тук не се възможно. Ако трябва да спра с въпросите. Би ли ни отдалечила една процедура про свръх дефицит от възможността да кандидатствам в ERM2 и влизане в еврозоната? Благодаря. Благодаря на госпожа Стоянова. Аз се присъединявам, използвам правото си като председател на коментар. Аз се присъединявам към всичко това, което тя каза и пита и за българските институции, и за БНБ.